Нашия колега Цветин Филипов е пред Висшия съдебен съвет. Очакваме на живо да ни разкаже какво трябва да бъде да разглеждат магистратите. Те всъщност разглеждат евентуалния си бюджет за следващата година. Разбрахме, че очакват, тоест, че ще предложат увеличение отново, както и за тази година имаше такива предложения. Но Цветин ще ни каже какво и кой е говорил преди да влезе на заседанието. Цветин, здравей! Здравейте, колеги! Да, намираме се в момента през сградата на Висшия съдебен съвет, където тече заседанието. Днес ще бъде обсъждана само една точка, тази за бюджета. Навлиза напред журналисти се спряха правосъдния министър Христо Иванов и председателя на Върховния административен съд Георги Колев. Основната тема, по която говорих, разбира се, беше щекотливата тема от последните дни, а именно депутатския имунитет. Трябва ли да бъде свален депутатския имунитет и трябва ли народните представители да не се ползват от него? Някой да я въведе. Аз предлагам обаче да видим какво също защитиха като теза двамата. Да сменим сега местата. Ами аз това имам предвид. Никой в тази държава няма пълен имунитет за извършване на престъпление. Това не е сериозно да се твърди. Много добре знаем, че когато бъде поискан имунитета с едни сериозни мотиви, той бива свален. Няма такъв случай, в който това да е отказано. Или ако има, той един единствен. Съгласете се, че това е нормалната практика. Но прага, защитата, която им, би следвало да остане, поне според мен. Би следвало такава защита да имате магистратите в тази държава. Но както знаете, нещата са различни. За мен е това, което е важно, че виждаме достатъчно фокусирана и бърза реакция на институциите и от страна на прокуратурата, и от страна на парламента. Сигурен съм, че ако в предишните подобни случаи, през годините назад многократни, имаше такава реакция, нямаше да стои въпроса за сваляне на имунитет. Вероятно, след като опитни парламентаристи повдигат тази тема, има какво да се прецизира и от процедурна гледна точка, и от гледна точка на текстовете, които в момента стоят в Конституцията. Нека да видим какви конкретни предложения ще има. Госпожа Цачева изрично каза, че консултациите те първо предстоят, но аз лично, и това вече вече лично мнение, не бих подкрепил и някак си ми се струва, че пълно премахване на депутатския имунитет за една млада демокрация не бива да с лека ръка да се прави. Нека да не забравяме, в българския парламент и в тази съща сграда депутата са извеждани, са били разтурани в сградата на парламента. Това се случва в съвършено различни времена, надявам се, но все пак в една мала демокрация аз лично не бих напълно премахнал имунитета. Това е моето мнение. Нали никой не говори за пълно премахнане? Да, нали се говори само за... Казвам какво мисля, че трябва да се внимава. Нека от тук нататък, колеги, уважаеми колеги, нека да видим какви са конкретните предложения и тогава да защо трябва да се променя Конституцията в 41-то Народно събрание? Имаше арестуван депутат от ГЕРБ за престъпление, влезе си човека в ареста, защо сега питате ме така, се едно аз съм го предложил. Аз казвам, че според мен, ако във всеки един случай се прилагаше закона, изобщо нямаше да стигаме до тази ситуация. Радвам се, че този път се прилага закона. От тук нататък нека да видим какви са конкретните предложения, така да ги коментираме. А сега бюджет за съдебната власт. А само един въпрос. Само един Колев каза, личното му мнение, че не трябва да се пипа депутатски имунитет, и че трябва да се приравни на депутатски имунитет, магистратски имунитет. И това е, че съвсем нова... Вашето не е, ново развитие на... Трябва ли нужда еднакъв имунитет? Тоест, имат ли нужда от повече имунитет магистратите? Аз за момента не виждам аргументи за това. Има в интерес на истината някои неясноти как точно се процедира, когато има проверки и разследвания по отношение на магистрати. Тях обаче, аз се надявам да можем да ги оправиме с промени в закона на съдебната власт. Ние сме предложили някакви неща в тази посока. Докато не чуя конкретни предложения и конкретни съображения за пипане на Конституцията, промени в Конституцията в частта за магистратски имунитет, няма какво да коментирам. За бюджета само ще ни кажете ли начин ще въздействате да не влезе в преходните и заключителните разпоредби, това, кой ви предлага господин Горанов? Има си процедура. В рамките на процедурата всяко министерство изказва свои съображения по предложените законопроекти. Ние там ще изразим своята позиция. Моята позиция, която многократно съм заявявал, че
не бива да се създава дори най-малките съмнения, че заплатите в съдебната власт по някакъв начин ще зависят от изпълнителната власт или от мнозинството в парламент. И от тази гледна точка, дори да има някакви възражения към конкретната формула, която към момента се съдържа в 218, при всички положения ние трябва да се стремиме дори да я преосмислим по някакъв начин, да се стремиме заплатите на магистратите да бъдат да се определят с начин, който не зависи от изпълнителната власт и е достатъчно предсказуем и стабилен, защото това е елемент от независимостта на магистратите. И то ваше. Тоест, против ще бъдете това на заседанието? Тоест, ще кажа това, че трябва, ако ще се предлага някакво преосмислене на конкретната формула, то не би бива да отстъпва от именно тези елементи. Те първо предполагам, че ще го дебатираме това една в парламент. Да се извиним на нашите зрители за звука, но кадрите, които сега видяха, те са пресни-пресни. Бяха изпратени от нашата подвижна телевизионна станция минути преди ефир. Цветине, можеш ли да кажеш какво предстои да разглежда Висшия съдебен съвет и има ли някакви очаквания от страна на нашите колеги журналисти какво да се случи на това заседание? Ами на този етап конкретни очаквания не са заявени от страна на колегите журналисти. Всъщност, както казах и преди малко, магистратите ще заседават само по една точка, тази за бюджета. Какво всъщност ще се случи? Тепърва предстои всички да разберем. Ние продължаваме да бъдем пред Висшия съдебен съвет, както и разбира се вътре в сградата, и да следим какво се случва. Какво всъщност ще решат магистратите по отношение на бюджета. Благодарим ти, Цветин Филипов, който остава, както чухте, във Висшия съдебен съвет. Там се разглежда проекта на съдебната власт за бюджет за 2016 година. Първоначалната информация, с която разполагаме, е, че магистратите отново ще поискат увеличение на бюджета си спрямо това, което са похарчили през 2015. Но така или иначе, тепърва този бюджет предстои да бъде прегледан от финансовия министър, след това да се гледа и от парламента.